В началото на 2026 година България приема еврото като валута. Какво точно ще се случи и какво ще видим в банковите си сметки? Това, което ще видим, е подмяната на лева с евро като национална валута, а това, което клиентите ще видят след датата на конверсията, е как левовите им сметки са станали в евро по официалния обявен курс за това 1,95583. В електронните канали след конверсията клиентите могат да се уверят, че тя се е случила безпроблемно. Как ще изглежда плащането в магазините? Ще можем ли още да плащаме в левове и как ще се връща рестото? Плащанията с карта от датата на конверсията ще се случват в евро, а плащанията в брой през първия месец от конверсията, т.е. месец януари, могат да са както в лева, така и в евро, така наречения период на двойно обращение, а от месец февруари плащанията ще се случват само и единствено в евро. Кои други ключови дати трябва да запомним? 30 юни 2026 година, т.е. до тази дата банките приемат неограничено и безплатно левове, като ги обменят в евро. След тази дата, до края на 2026 година, банките ще обменят отново левове в евро, но е възможно да има такси за това. А какво ще се промени и какво ще остане същото? Това, което няма да се промени, са номерата на сметките, пин-кодовете на картите. Банките ще поемат този процес, като осъществят конверсията, начин, по който да не се налага клиентите да предприемат действия, включително това ще промени, т.е. банката ще направи корекции в техните продукти, които са в лева. Така клиентите няма да е необходимо да посещават допълнително банковите планове. Кои ще са най-осезаемите ползи от приемането на еврото? Това, което потребителите ще спечелят, е, че ще могат да разплащат в евро като национална валута, което дава допълнителни плюсове, както при пътувания, т.е. не е необходимо да обменят и да правят exchange лева срещу евро, т.е. да се налага да губят от такси за превалутиране. Също така, когато правят онлайн разплащане, тези онлайн разплащания ще се случват само единствено в евро, т.е. няма да има превалутиране и респективно загуби за тях. И разбира се, еврото като национална валута ще допринесе допълнително за по-спокойно и по-стабилно при спестяванията и кредитните продукти, поради това, че валутата е достатъчно сигурна и с огромно доверие от инвеститорите на паричните пазари. Можете да чуете цялото интервю в нашия подкаст. Заедно с другите кратки видеоексплейнери, той е наличен на страницата на ISGI Media.